Собствени телевизионни и радиопредавания произвеждат учениците в най-голямото училище във Врачанска област, гимназията Христо Ботев. Съвременните комуникации в училищното ежедневие вече са част от обучението и възможност всеки ученик да се изяви като репортер и оператор. Двете студия са оборудвани с най-модерна електронна и дигитална техника с мини размери, но с максимален ефект. Телевизионната и радиопродукция е достъпна за всички, чрез огромните плазмени екрани в коридорите и високоговорителите във всяка класна стая. Когато учихме, пише в учебника, че когато много кораби превозват нефти, те като потъват и целият нефт се носи по вода. Модерно училище. Има и радио, и телевизия. Всички ученици се изявяват и да, вълнуващо е, наистина. Идеята е всички ученици, всички класове през годината да имат по едно радиопредаване, едно ТВ предаване, за да участват всички. Здравейте, говоря училищното радио. Аз съм Иван и днес с Габриела ще ви разкажем за енергийната ефективност. В училище също е хубаво нещо интересно да чуят. И тяхно, те да са го измислили. Освен директни предавания, телевизионната продукция включва и документални филми с сюжети от много европейски страни. От такава училищна телевизия, каквато е при нас, аз я видях в Норвегия, в училището в Осло, в което бяхме на посещение. Това е изключително полезно и важно. Затова, защото децата обичат да се изявяват, но трябва да им бъде дадена възможност за това. За техническото оборудване са похарчени над 25 000 лева от училищния бюджет, но инвестицията си струва, защото тук без телевизия и радио вече не могат. Категорични са и ученици, и учители.